Снимаш? Браво, Мина! Прибирай кръченцето. Айде, че те снимам, показно. Браво! Давай, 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 давай! Щеката! Браво! Продължавай надолу. Айде, няколко по-къси. Шац, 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 шац. Ох, боже, ще го падна. Браво! Пак! Браво! Браво! Браво, Мина. А? Как караш така? Как? Ето да се види по какво кара Мина. Мина добрата. Айде. Айде, маци. Охо, Мина добрата щеше да се от теб. Давай.